Здравейте, гайс, аз съм Венчето и днес ще играем Clash of Clans. По-точно ще ви покажа една атака от преди малко, защото нямах възможност да я заснема, но супер много ми се искаше. Но все пак ще я видите. Но преди това искам да ви споделя, че не съм играл от супер много време. Може да видите, че съм слаб, не съм се доразвил. Защото, както казах, не съм играл от супер много време. Видях, че ми трябва Dark еликсир и реших главно атаката да я направя за Dark. Ето и атаката. Този даден играч имаше 1500 Dark, който аз взех и ще видите, че съм го взел. И главно заради това го направих. Такова. Между другото, армията ми е направена на око, не заради този играч. Просто каквото ми падне цъках. И да. Пуснах барберени да ми разчистят малко пътя. Гигантите се зафанаха с дефенса му. Пуснах от тази лява страна гигантите, защото дефенса, като гледам, му е най-силен там, по-точно мортъра. За разлика от другите. От други части на арената дефенса му е по-слаб, но като цяло дефенса му е слаб. Но имаше добри ресурси и реших да го атакувам. Добре, между другото, толкова касъл неговия супер много ме преба заради тия арчери, защото ми убиха част от уизардите, а те супер много помогнаха в тази атака. И също така хелспеловете много помогнаха. Си получи много добра атаката, защото му взех Дарка. Ще видите след малко. Взех му Таунхала тук, една звезда, последва втора звезда за 50%. Гигантите ми му мъчат дефенса още. Уизардите също. Барбериан Кинга ще даде фира след малко, но да не се отчаявам. Тук мислех, че Дарк еликсир е отишъл и няма как да го взема, защото имам останали 3 уизарда и смятах, че почти невъзможно да му взема Дарк еликсира, а той ми е главен в тази атака. Добре, Барберия Кинга ми даде фира, обаче тия гиганти направо му избих почината. Уизардите атакуват, добре, взех му еликсира. Тук се отчаях, но след това видях, че един ми уизард се справя много добре с Дарка му и яко го натега. Добре, след като уизарда му взе целият Дарк, мисля, че ще го бия на 100%, но времето не ми стигна, тъй като гигантите са бавни, останаха ми 2 уизарда. Но все пак тази атака не съм я направил за 3 звезди ми за Дарк еликсира. И много добре ми се получи, защото му взех целият Дарк и изобщо всичките ресурси. Но все пак, както казах, времето не ми стигна за 3 звезди, 98, но съм супер много доволен. Общо взето това исках да ви покажа. И мисля, че атаката беше доста добра. Това беше от мен. Ще видим следващия път. До скоро, гайс!